Има обаче един нов тренд в пътешествията и това не е да пътуваш соло, като Петър Дочев, а да пътуваш в група с напълно непознати, подчертано необвързани хора. Необвързани хора, разбираш ли. А по-лесно ли е да срещнеш с родната си душа, докато катериш вулкан, например, в Тенерифе или правиш преход с камили в пустинята на Мароко, отколкото, примерно, с 94-ката на столичния градски транспорт? Сега ще разберем от нашите събеседници, които са го тествали лично. Добре сте ни дошли. Добре сте ни дошли. Нека да започнем с този тренд. Как се казва? Какво представлява? Този тренд е пътуване за необвързани и е още един начин, по който бихме могли да срещнем партньора си. Различно е от всички други методи, които пробваме, като апликации, като запознанства тук в нормалната среда, в която живеем. Ходене по барове. Ходене по барове, да. Защото там хората отиват изцяло отпуснати, забравили за поне за малко, за работата, за децата и отворени в това да изследват себе си и да изследват другия пол. Всъщност, това, което се случва там, е една среща на всеки един с неговите вътрешни дефицити и проблеми или пък силни страни, които да може да види и съответно да види как това се възприема от още 12 човека от срещуположния пол. А все пак има някаква рамка, т.е. 12 човека, примерно, тръгват на някакво... 12 жени, 12 мъже, подбрани предварително с интервю, с анкета на различна тема. Идеята е там да отидат хора, които са на еднакъв етап от живота си. Тоест, хората там не търсят еднодневни преживявания, а по-скоро търсят да намерят наистина партньор, с който да... И тези хора въобще не се познават до момента, в който отидат на това пътешествие. Тоест може да е всеки там. Точно. Може дето се вика и на бившия да попаднеш без да искаш. По тази причина правим една предварителна група онлайн в някои от мрежите, за да огледаш, нали, все пак кой ще ходи, ако има някакви притеснения, да си кажеш, но не, до сега не се е случвало. Понеже Петър зададе въпроса и ти започна да отговаряш, първа ти си психолог, психотерапевт. Има ли разлика между... Тъй като вие сте необвързани четиримата, има случаи на разведени с деца, които те първа търсят нови срещи. Има ли разлика между поведението на мъжете и на жените, след като излязат от една дълга връзка? Впускат ли се веднага? Чакат ли известно време? Как си намират следващия партньор? Има, да. И всъщност в това е голямата разлика. Мъжете по-често избират да влизат от връзка във връзка. Така ли? Да. Тя слушам с интерес. Като маймунка, едното клонче. И затова битува този мит, че, нали, няма мъже. Мъжете са свършили, няма толкова навсякъде се казва, че няма мъже. Да, това са едни такива оплаквачески истории, които тотално не са верни. Продължете, да. Именно. Въобще не са верни. Просто го има този момент, в който така, ние като хора имаме нужда да имаме сигурност и партньори поради лични наши такива преживявания, но да, все по-често в кабинета се срещам с хора, които в повечето случаи мъжете избират да влизат от връзка във връзка, т.е. те не са свободни, когато се прави тази среща. Докато при жените все повече, разбира се, в една възраст, която вече има опитност, не на 20, жените все по-често избират да остават за малко при себе си, да изследват какво се е случило с предишните връзки, с тях самите, да градят собствена увереност, което пък привлича след това партньора. Тоест този мит, че една жена е неспособна да остане сама, малко се размива тук. Да. Цвета, вие какво ще добавите към този тренд? Към тренда за сингъл соло пътуванията, аз мисля, че това е един прекрасен начин да пътуваш, защото в опита си с много пътувания до момента установявам, че когато се сформира групата и има приятели или познати, или двойка, някак си се получават едни вътрешни групички. А когато има тази възможност за пътуване на напълно непознати, сякаш се създава една принадлежност към пътуващите соло. И по-трудно се случват тези подгрупички. Тоест има едно усещане за присъствие, едно усещане за създаване на едно общество,
на една група, което е много ценно. Това е много интересно, защото сега доказано е, че хората дори да са 12, с времето пак ще се сформират едни групи. Тук времето достатъчно ли, за да се сформират тези групи? За да се оформят подгрупички? Да. Ами, в зависимост от това колко време е пътуването, е възможно това да се случи. Но пък самата рамка на пътуването се стреми да не се случи оформянето на подгрупи, да можеш да общуваш с всеки. Защото всъщност ние откриваме различно огледало наше във всеки един отделен човек. На мен друго ми е интересно. Аз смятам, че едно от най-големите изпитания за приятелството, за връзката е да пътуваш с някой. Казва се, че докато не си пътувал с някой, ти не го познаваш достатъчно добре. И имало случаи, в които много се обичаме, много се харесваме, отиваме на къмпинг, после не искаме да се виждаме никога. Надежда, искам теб да питам, ти как се реши да излезеш от зоната си на комфорт и да тръгнеш на едно пътешествие, което носи със себе си и битов елемент с още много напълно непознати хора? Ами, аз съм търсач на силните усещания. Винаги търся адреналина. И ми харесва да излизам от зоната ми на комфорт. Особено след раздялата, тъй като аз имам 2 вече пораснали деца, харесва ми да експериментирам и да търся себе си, тъй като все още се търся. И много ми допадна факта, че не се познавам с никой и да видя как ще се приспособя към тази среда, така да кажа. Ивайло, при теб? При мен какво? При теб как стоят нещата? Има ли разлика? Ти също ли по същите причини, като не се впускаш в подобно пътешествие? Ами, аз по принцип винаги съм обичал нови интересни преживявания. Когато попаднах на това пътуване, реших, че това ще е нещо доста различно от това, което съм преживял до сега. И другата причина при мен беше, че видях, че датите съвпадат с рождения ми ден. И реших, че ще е нещо забавно да прекарам един различен празник някъде на топло, през зимата с напълно непознати хора. Да се погледаш за рождения ден. И всъщност на едно такова пътуване вие двамата се запознавате. Да. Ще разкажете ли за запознанството си? Давай. Ето. Какво преживяхте? През какви приключения минахте? Ходихме на аквапарк. Доста интересно беше, защото се почувствахме като деца. На такова пътешествие всъщност ти осъзнаваш колко си свободен, колко можеш да експериментираш наистина и да се пуснеш в общуване, което се оказва, че хората са изключително откровенни. Това много ми хареса. Оказа се, че практикуваме една и съща професия с Иво. Да, не беше брокърско събиране. Не беше, да, не беше. По случайно. Всъщност, нека за нашите зрители само да уточним. При вас не е имало интимно привличане, се възражда едно приятелство. Да. Така? Цвета, аз искам да те питам за практиките и различните активности, дейности, които могат да се правят между напълно непознати хора и ги сближават по време на едно такова пътуване. Има много практики, които могат да сближат хората. Вие какво правихте? Правихме различни игри, в които хората всички ние да се усетим, че не сме много различни. Защото в началото, когато двама човека се срещнат, има едно такова желание да се представим хубаво, желание да изглеждаме добре, желание да кажем нещо умно. Рекламния период. Точно, рекламния период. А пък игрите, които ние правихме, целяха да излезем от това представяне и да бъдем малко по-естествени. И да се поразкрием малко такива, каквито сме. И този елемент на разкриване, когато има рамка на доверие, на едно усещане за сигурност, позволява човек да се отпусне и да бъде такъв какъвто е и съответно да се стопат ледовете между хората много бързо. Галена, казва се, че хората намират своите половинки и се свързват със своите партньори много често чрез травмите си. Достатъчно ли е едно пътуване между непознати, за да лъснат много бързо травмите на хората и бързо да се намерят и да се свържат посредством това?
Да, с това уточнение, че е важно да не търсим половинки, а да търсим един цял човек. Да, защото това ни е така в езика много често. Но истината е, че травмите идват, когато търсим половинка. Тоест, когато ни липсва нещо, намираме си една частичка, която да запълни тая липса и това е половинката. И тогава, когато тая половинка се отдръпне или я няма, се чувстваме травмирани и самотни. А идеята е, че ние самите сме цели хора. Щом сме решили да тръгнем това пътуване сами, без да познаваме никой, т.е. вече сме се свързали с себе си и там срещаме друг такъв човек, който също е работил в някаква посока, открива нещо за себе си и е готов да се срещне в партньорство. Ивайло, има ли конкуренция между мъжете на едно такова пътуване? Има очевидно много красиви жени, които, както се казва, са си насмогнали на масрафа, пътуват, могат да правят каквото си искат, еманципирани са, имат собствени бизнеси и кариери и вие сте мъже, които в един момент трябва, нали, малко работата е като в животинското царство. Трябва да излезеш на преден план. Има ли конкуренция между мъжете? Конкретно на нашето пътуване конкуренция не мисля, че е имало, защото не сме го превръщали в един вид състезание. Не мисля, че бяхме отишли там да се състезаваме за една или за повече жени. Просто и мъжете, и жените бяхме супер отпуснати в искрени разговори помежду си. Не съм усетил конкуренция. Не знам за жените как е, но при мъжете не съм усетил конкуренция. Сега ще питаме и женската част. Дали има конкуренция там, примерно две дами, ако харесват един мъж, започват едно ухажване? Не, при нас не се усети такава конкуренция. Значи, вие сте една мирна група. Да, наистина беше с всичките игри, които правехме, хайковете, които направихме, посрещахме залези заедно. Храната, която, нали, общо взето една среда, наистина защитена среда, среда на доверие. Мога да кажа само, че създадохме едни истински приятелства. А излезе ли двойка от това пътуване? Имаше ли хора, които се намериха и се гаджосаха след това пътуване? Ами и в двете имаше хора, които изследваха след това партньорството си. Много добре казано. Да, но така не можем да разкриваме повече информация. Може би Цвета, ако иска да каже нещо повече за Мароко. Аз исках само да допълня това, което Надя каза, че идеята на тези пътувания и това, което наистина се получи накрая, е една нова среда, в която след това може да срещнат също партньорите си, но понеже когато си в това необвързано състояние, нали, то има многостранни такива аспекти. Понякога обществото те осъжда, понякога, нали, си в среда, в която всички имат семейства и деца и не може да срещнеш. В България разведената жена е провалена жена. Именно, да. И всъщност това там се реабилитира като образ. И срещаш едни други партньорства и приятелства, които след това могат да прераснат, може и да не прераснат, може да срещнеш пък някой друг през тези хора, но да, всъщност това не е основната цел на пътуванията, но се случва и в двете пътувания имахме двойки, които изследваха партньорствата след това. Казахме изследване и Ивайло преди ефир ме попита един фундаментален въпрос, дали аз съм разбрал какво искат жените. Аз му дадох своя отговор, но Ивайло, ти откри ли какво искат жените? Ами да кажем, че след това пътуване съм още по-сигурен, че колкото и да е самостоятелна и силна като личност една жена, във връзка жените имат нужда да бъдат водени и да не се чувстват в разменени роли с другия пол. Оля. Тоест жената, да, Оля, аз направо съм, но е истина това, което казва, че жената има нужда да има и... Да се почувства жена. Да се почувства жена, да се почувства желана, подкрепена. Имаме 2 минутки, разкажи ни за Мароко, моля те. Мароко е една вълшебна дестинация, която с всичките си аромати, с всичките си цветове, много така провокира. Безопасно ли е? Да, мисля, че е безопасно. Поне на никой от групата нищо лошо не се случи. Напротив, много се забавлявахме, имахме невероятни приключения. Тези снимки са оттам, които виждаме сега. Били сте в пустинята? Да, прекосихме, това е планината Атлас, прекосихме планината Атлас и отидахме да нощуваме в пустинята. Това е един преход, който направихме и той беше около час и половина на камили и беше в Мална. Мална е благородно мълчание, което
като спрем малко да говорим, се оказва, че виждаме повече, чувстваме повече. Беше уникално. Самата тишина сякаш те обгръщаше и те прегръщаше. Сега се сещам, че много пустинни племена, между другото, пускат децата си още от малки такива преходи самостоятелни да правят в пустинята, да останат със себе си, със собствените си мисли, чувства. Може би правите нещо подобно, но със сигурност от племената те не пукат гума, като вас. Вие май сте спукали някаква гума. Как се пука гума там в пустиня? Не само веднъж. Не само веднъж. 2 пъти спукахме гума. Беше велико преживяване, защото прехода беше дългичък с бусовете, но пък тъй като това беше по средата на пътуването ние бяхме вече много сплотени, много близки и когато си с близки хора, много леко понасяш дори спуканата гума насред пустинята, която в първия момент може да ти се стори кошмарно, страшно нещо. Благодаря ви много. Пожелавам ви още много такива пътешествия и приключения и да не пукате гуми по време на тях. И да срещнете най-правилните хора за себе си.